Здравейте хора, аз съм Иво и в днешното видео ще играем на Roblox, но с Happy Mode, което значи... Що бивахме Happy Mode, значи ще пракваме всички, що не? Ай сега първо да разбира се, ще си изберем най-якото Tanner, или както се вика, защото е тъмно-синьо с черно, така че да. Тук да почна над парите. Money. 5 пари, айде. През това време, докато се пълнят парите, аз мисля да си пусна лайфхака и летенето и тук да му откраднем някои работи. Той има ли тук брадва? Чакай. О, да. Супер. Тук защо има такова? Чакай. Сега спирам лайфхака. Взимам си това. Пускам го. И имаме оръжие. Чаки. Добре. Забравих, че това малко не работи, и че сега да си купим други работи. Иво долна черта, Иво толку. Фри. Фри. Аз обичам фри. Да, безплатен. 500 пари. И с тези 500 пари да си купим компютър. Добре. 100. Ето, виждате ли колко е яко там синьото? С черно. От кога? Чак, 1000 пари. What? Добре, аз не знам какво да кажа. Ай малко да поработим и ще се видим. Така, сега имаме 14 сабскрайбъра на секунда, което е добре, мисля, за сега. Така, имаме вече рафче. Още едно рафче. 5, само за 5 сабскрайбъра. Вау! 250 струва това. Добре. Така. 750. Добре, чакай. Първо това да си вземем. Това е 750. Мисля, че ги имаме вече. Да. Еги. 3000 за дропа. 25 сабскрайбър на секунда. Мисля, че си е достатъчно. Сега да си купим килимче. Да си купим рафче и апдейт компютър. Мисля да го ставим за по-късно. Това за сега не ни трябва, защото можем да прелетим към къщите им, което е добре. Коя къща да откраднем? Тази червената мисля да открадна. Нов ютубър ли има тук, Вече има нов ютубър, добре. Така. Сам дето в Happy мода летенето е малко бавно, което не ми хваща. Това е последния етаж ли е? Последния етаж е тоя. И аз преди имах всичко, ама понеже реших да си стиглях и това. Чакай. 46 милиона. Добре. Още не си е купил оръжията. Някой ти преди да ги имаше. Да. Да, хвалям пас. Така. Това няма значение. Има значение. Да, не. Аре, нещо по-важно, моля. Да, искам някакво оръжие. Той оръжие, защо не се купува? Значи точно да вляза в къща и няма да имат оръжия. Поне това да си взема. Ехо. Добре. Инки китайци. Няма сега да видим поне. Добре, тя също има пълният. Това се казва грабене. Какво правиш, бе? Здрасти. Имаме и ние оръжие.
И си го купих точно на време, за да ги изпепеля. Чакай, дай да се махна. Ха-ха. Ха-ха. Така, убих я. И мене убиха. Замоби двамата. Ой, ти ли имаш такова? Пирейтила. Добре, мен ми е интерес сега в този сервер какво да правя. Освен пранковете. Аз ако бях на тяхно място, просто веднага ливкам. Някой още не е ливнал заради мен, някак. Добре. Имам вече диван. 20 000 за апгрейдър. Айде да ги дадем. 70 абоната на секунда. Добре. Тук отстрани да пръскат абонатите. Да. Вие ако още не сте се абонирали... Не ми се лети в телефона. Ако още не сте се абонирали за канала... Се абонирайте веднага. Още сега. Тук да си купим стенички. Да, лазер. Все пак. Нищо, че тук могат вече да го... Не, чакай. Ако си спра летенето, че мога ли да го прескоча? От тук, ако се покатеря... Да, някои хора могат да го прескочат. Чакайте пак да се пусна летенето за спешни случаи. Тук нещо сърчащо, грозно. Так нещо. За 1000 ще си купя стая. И вече ни е по-подредено. Така да го кажа. 30... Вече имаме парички, с които... Какво да си взема? Да си купя ли това? Да. Тук... Защо вече? Тук е пружината. Не знам. Чакай, пружината... Пружината не беше ли ти там горе? Да. Защо вече не? Ама... Вече тук? Това... не. Оф. Прецакахме се. Да. Искаш ли още една таса? Искаш ли? Искаш може още една таса? Да, може да се направим мазък. Ама... Сега първо да се направим тука. Да. Сега ще тата, или? Ейго. Вече не е хубавичко. И тук ли? Добре. И там можеш. Не можем. Така. Сега можем още един таз. Не, да отидем да ги подразним пак. И здравейте пак, драги зрители, тук сме да ги дразним. Извадихме чукчето. Да, който е най-силното. Не. Има и по-силно. Да. Има по-силен меч. Тя купила ли си е такова поне? Поне тя да си е купила, моля. Ние сме на втория етаж. Да, не мога да ползвам асансьора. Стали на четвърти? Не, там няма още, видяхме. Не е много силна. Аз преди бях по-силен. Да си похваля малко. Здрасти, какво правиш, бе? Искаш ли да те поубия? Тя просто се отказа от живота. Да. Уе. Що го направи, уе? Така, аз мисля да се бегам и да спираме сега видеото, така че... и дойде още малко да поработим на компютъра. Така, поработихме и мисля да спирам с видеото. Не! Така че... Ти ли пък, това е моя канал. Така, мисля да спирам с видеото, че след малко ще ни идват гостите и че... Чао. Това ли? Първо да изхарчим пари, малко парички, знаете, парите, нашите пари. Има още един таз, да. Я се ударих. Да ги изхарчим. За много. Нямаме повече пари, не ни стигат за нищо, тъй че...